Здравейте, брати и сестри, искам да разкажа моят опит с моя син. Когато бях бременна, един ден с мъжа отиваме на църква. И тогава имаше тема за изпитание. Помолихме Бог с моя мъж, Бог да ни даде изпитание, за да може да оставаме по-твърди в нашата вяра. Когато съм родила, сина ми се роди с изкривени стъпала. Тогава попитах Бог, защо, Господи? Просто бях много чаяна. И там докторите ми посочиха към София, в ортопедия, да го лекуваме там. Започнахме да го лекуваме с гипсове, с шини, много трудно. Той въобще не беше спокоен, плачеше, просто не беше спокоен. Тогава ние с мъжа ми много роптаяхме, започнахме много да скърбиме за това. Тогава той е носил 4 месеца гипсове. Когато вече дойде времето да сваляме гипсовете, доктора ни каза, че той трябва да се направи операция. Тогава аз бях като застрелена, просто не знаех какво правим, къде ходим. Много зле ми беше. Викам, Господи, моля те, не допускай това нещо, ти знаеш, че аз няма как да го преживея. Той е едва много малък. И с мъжа ми се молиме, той ми вика, спокойно, Бог няма да допусне това, знаеш. Започнахме с мъжа ми да се молиме, Господи, оставим всичко в твоята ръка, ако е твоята воля. Ако не, нека операцията да не се налага. Тогава записахме час, дата, всичко за изследване, за да направим операцията. И той се разболява от остър бронхолит. А като е болен, няма как да му се направи операцията, защото се слага пойка. Постъпваме в болница, за да лекуваме бронхолит. И тогава разбираме, че не е Божията воля той да се оперира. И с мъжа ми викаме, няма да го оперим. Щом така стана, няма да правим операцията. Бог ми посочи, че не трябва да даваме да се прави операция. И сега слава на Бога, на слава на моя жив Бог. Той ходи, тича, просто все едно нямаше му никога и нищо в живота. Благодаря на моя жив Бог, че винаги ни помага, че винаги е до нас. Никога не ни остави. Затова трябва да се молиме, да бъдем твърди в нашата вяра, да имаме желание за Бог. А не само в нужда да го търсим. И слава на моя жив Бог, че той изцери моя син. Че той винаги ни помага, ни обича. Благодаря му за всичко. Амин.